Искам да ви кажа, че отново много обичам. Вие обичате ли ме? Аз съм много щастлив наистина, че отново мога да видя, да видя лицето ви, да видя прекрасните ваши служители, пастори, които сте тук. Толкова го обичам. И съм щастлив, че днеска отново ще бъдем заедно и ще прекараме време в нашия Господ, Царя на славата. И вярвам, че ще имаме едно прекрасно време. Докато се молихме през това време, докато започнем тия седмици, едно нещо поисках от Бога. И си казах: Господи, искам толкова силно да слезе Твоята слава. Точно на 4-ти, че ние да нямаме възможност да служим. Ти да дойдеш лично да служиш. Облакът на слава да покрие това място. И Бог да работи лично с вас. В такава дълбочина, че когато се тръгнете от това място, да има отпечатък от славата и от помазанието на Бога. И аз го вярвам, че ще дойдем. И знаете ли, винаги преди, след малко ще почнем да хвалим, винаги съм го казал: номер 1, тук си дошъл, за да можеш да имаш лична среща с Бога. Това означава, че да отида и да го прегърна Бога. Алелуя! Да го целуна. Втори псалом казва: целувайте Царя, целувайте Господа. Тази сутрин можете да искате да целунете Господа. Можете. Някой ще каже: може ли да стане? Може. Аз съм го преживял. Невероятно. Това е най-прекрасната целувка, която може да се случи, ако ти поревнуваш, да кажеш: Господи, тази вечер искам да усетя парфюма на Твоя дух. Искам да усетя тая близост, толкова близо до мене, да усетя Твоя дух толкова реално в моя живот. И това може да се случи, ако ти страстно искаш да се случи с тебе през днескашния ден. Ако ти изключиш, за момент трябва да изключиш всичко. Какво ще правиш после? Какви планове имаш, изключи ги, молите се, изключи ги през днескашния ден. Ако ти го изключиш, знаете ли, виждам толкова сте прекрасни, толкова сте красиви всички. И си казвам: Боже, България може да бъде разтърсена чрез вас. България може да бъде превзета чрез вас. Имате невероятни съдби и призиви върху вашия живот. Това, което трябва да се случи, е да имаш среща 10 секунди пред трона на Бога, да се докоснеш до Него. Промяната ще дойде в толкова голяма дълбочина в вашия живот. Трябва да поревнуваш да се срещнеш с Бога. И номер 2 е да бъдеш добър ученик. Това означава, че да слушаш внимателно. Всичко, което ще се прави на това място, словото, сценки, пения, всичко, каквото направим, ние да бъдем внимателни. Псалома казва: пей с разбиране. След малко ще хвалим Бога. Някои песни, може би, почти ги знаете. Не са ни толкова неизвестни песните, които пеем. Но това, което трябва да стане, не просто да наблюдаваш другия, ами как ще хвали Бога сега, как ще става и така. Не, ти просто си затвори очите и не гледай никой около теб. Не гледай никой около теб и кажи: днеска аз ще погледна към Царя, ще го целувам днеска, ще го прегръщам, аз ще го стисна в моите прегръдки и ще го преживявам и нещо добро ще се случи вътре в мен. Амин. Знаете ли, Бог е реален, Той не е нещо, някакъв мит, Той е реален. Ако някой не се е срещнал толкова реално с Него, сега е времето да се срещнеш. Амин. Сега е време наистина да преживееш тази слава, наистина да преживееш това велико присъствие, което идва от Него. И ти, колко от вас сте кръстени със Святия Дух? Моля ви се, дигнете се ръцете. Дигнете се ръцете, които сте кръстени със Святия Дух. Много не кръстени със Святия Дух. О, Господи, направи го днеска. Знаете ли, вие се нуждаете от кръщение в Святия Дух. Това е толкова важно. Толкова важно да бъдете кръстени със Святия Дух. Я да ви видя ръцете пак, които не сте кръстени. Хайде, които не сте кръстени. О, рабакашата. О, чудесен си Боже. Знаете ли, Бог ще го направи. Ако ти го превнуваш, някой ще каже: ами как става, пасторе, това? Става много лесно. Той е подарък и Бог иска да ни го даде, защото кръщението със Святия Дух освобождава огъня. Бог не иска да нямаме кръщение със Святия Дух. Защото ако ти нямаш кръщение със Святия Дух, огъня липсва. Но когато ти си кръстен със Святия Дух, огъня стои вътре в теб и те запалва повече и повече да бъдеш свидетел за Царството.
Значи номер 2, ти трябва да бъдеш ученик. Номер 1 среща и номер 2 ученик добър. Не само на това място да слушаш внимателно, но и в къщи да си пишеш домашните. И когато дойдете на другото събрание, където ще бъдем, ти да имаш добри неща, които мога да споделиш. Всеки един от младежите може да излезе за 2 минути и да каже: аз получих това и това на миналата служба. Нещо добро се случи с мене. Аз имам много виждане за живота. Аз разбрах, че Бог... Чуйте ме! Бог ще ви говори за призивите. Бог ще ви говори за съдбите ви. Вие сте прекрасни хора. Бог има нещо добро да се случи вътре във вас през днескашния ден, ако ти си внимателен и приемаш това, което Бог има за теб. Амин? До тази Библията казва: бъдете внимателни. Искам да ви насърча. Искам да ви кажа колко е прекрасно да бъдем заедно и колко добри неща Бог има за вас. И в Тимотея ще ви кажа няколко стиха и след това ще продължим, ще ви прочита няколко стиха и след това ще продължим с хваление. Вижте какво казва. И това, нека вземете го като за вас. Директно като към вас. Ще го вземете ли това слово? Помахайте ми, че наистина ще го вземете. Алелуя! Кажи: Господи, аз ще приема това слово. И аз никога няма да бъда същия. Понеже аз ще приемам, ще преживявам Словото ти, присъствието ти и никога няма да бъда същия. Амин. Подайте слава на Бога. Първо Тимотей, 4 глава, 12 стих. Никой да не презира твоята младост. Говори се, че Тимотей е бил около 20 години и имал вече църква около 100 000 човека. Дали е така, дали не е така, но исторически се говори за това. Някои от вас са вече на 20, някои отиват на тази възраст. Виждате ли, че вие може да бъдете прекрасни служители? И ние като пастори просто само да ви даваме съвети. Ако вие се запалите и поревнувате да извършите всичко това, което Бог има за вас, да чуете през днескашния ден, докато пееш хваление, докато чуеш Божието присъствие, моля ти, кажи на Господа: Боже, какъв призив имаш за мен? Какво е видението за моята съдба? Защото, чуйте, Библията ясно казва, че ако няма видение, хората умират. Ако нямаш видение, човек не може да ходи с Бога. И едно видение относно съдбата ти може да промени абсолютно статута ти, отношението ти. Фундамента на твоя живот, основата на твоя живот може да бъде различна. Амин? И аз вярвам, че вие ще го чуете това слово и ще бъдете предизвикани. Никой да не презира твоята младост, но бъди на вярващите пример. Колко вас искате да бъдете пример? Помахайте ми. Алелуя! Можете имате Святия Дух. Той живее вътре във вас. И вие може да бъдете абсолютно пример за всички. В какво? В Слово. Значи трябва да познаем Словото. Пастор Ангел, къде? Подготвил ли си преди да скажем въпросчета? Ще имаме ли? Имаме малко въпроси и ще имаме малко викторинка. Ще видя. Ще разберем дали четете Словото на Бога. Награди ще намерим малко награди. Исус ще ги раздава. Исус ще ги раздава. Много е важно да четете Словото. Това е толкова важно. Номер 2. Казва в поведение. Едно от моята молба към всички ви, аз казах и на пасторите ви, понеже Бог ме благославя с това място, нямаме такива зали в Асеноград, вярваме, че Бог ще не даде и на нас да построим. Мечтата ми е да построим сграда за 2000 човека, седящи места. Това е, което Бог ми е говорил в сърцето и го чакам да построим Давидовата скиния. Това е от дълго време гори вътре в мен. Как ще дойдат парите за Бога не е невъзможно. Вече започна да извиквам парите на нечестивите в моите ръце. Библията казва, дали ще хвали някакъв милионер, не знам, очаквам го вече. Идват. Амин. Но това, което е важно, бъдете, когато имате почивка, бъдете наистина пример. Поведението ви, когато излизате от залата. Да, вие сте
Имате буйна кръв в момента. Но бъдете внимателни, наистина да виждат поведението ви. Докато си говорите, каквото и да правите. Не само тук, но на всяко едно място, вие сте различни. Вие имате духа, вие сте от друго царство. Вашата генетика вече е друга. Тя е свързана с Небесното царство, с Исус Христос. Бъдете в поведението ви наистина да бъде в пример за всички. В любов. Любов. Някой ще каже ми, много ме е трудно да обичам някой. Библията казва, че Святия Дух е издал божествената любов вътре в вас. И нямаме оправдание да ни обичаме и с Божията любов. Човешката любов, тя търси своето си, но божествената любов, тя не търси своето си, тя е готова да дава, да прави нещата. Амин? Значи, номер 2, божествената любов. 3, слово, поведение, любов. 4, в вяра. Нека виждат наистина, че имаме вяра в Христос. И наистина да има дела. В вяра и в чистота. Знам, че се сблъскате с много неща. Дори големите християни се сблъскат с много неща. Вие се сблъскате, вие сте в такава възраст, хормони, различни други неща. Но знаете ли, спомняте ли си Даниил, Седрах и Авденаго? Спомняте ли ги? Помните ли си? Ами те бяха юноши. Те бяха също, около някой казва, от 14 до 16 години. Те ядоха ли от храната, която беше им предложена? Покланяха ли се на идолите? Не. Не. Можете и вие. Можете. Имате Бог вътре във вас. Вие сте храм на Святия Дух. Вие сте тялото на самия Бог. Вие сте самия Христос на земята. Защото Той е главата, не можем да разделим главата. Ако ти го вярваш в духовната област, Той е главата, ти си тялото и ти ходиш като Христос на земята, ако го вярваш. Ако не го вярваш, няма как да ходиш като Христос на земята. Затова ние трябва да имаме това откровение и това нещо вътре в нас. И по този начин ние ще се пазим нечистота. Амин? Съжалявам. Алелуя. Добре, алелуя. Пастор Ангел ще черпи. Помазанието ми спря. Алелуя. Значи, вече ще говориш на ресторант. Докато дойда, посвети се на четенето, на обещанието и на получаването. Не пренебрегвай дарбата, която имаш, която ти се даде съгласно пророчеството, че ръкополагането от презвителите. Това бъди прилежен, на това се предавай, за да стане явен на всички твоя напредък. Нека виждат, вижте, почти всички хора, които сте тук на това място, толкова много обичам. Вие станате като моята църква, знам, че и вашите пастори, моите младежи и така сме като една църква, защото наистина един ден един пастир с едно огромно стадо, всички заедно ще бъдем там на небето. Алелуя! И това е, и знаете ли, трябва да има напредък. Много от вас виждам напредъка и аз съм благословен, че имате толкова голям напредък и продължавам да вярвам. Напредъка да продължава. И наистина след 1-2 години да виждаме вече служители, които служат, а ние просто само да даваме съвети с по-възрастните пастори. Ние не сме стари, малко по-възрастни. И просто това е нашето желание да виждаме как има чрез вас дори. Знаете ли какво съм казвал на моите младежи? Аз го вярвам и го искам за вас. Искам да видя от това място хора, които ходят в помазанието на Бени Хин. Искам да видя от това място хора, които ходят в помазанието на Райхен Бонке. Искам да видя от това място, които носят силата и помазанието. Алелуя! На служители, като Джойс Майер, виж колко жени има, които да проповядат Евангелието по този начин. Алелуя! Искам да го видя това. Искам, знаете ли колко ще се радваме всички пастори, когато видим, че от това събрание, от това събиране на това място са произлезли толкова прекрасни служители. Алелуя! Това е ние, за това го правим, за това сме решили. Ние го правим, ние ще отделяме време и всеки един от пасторите е отделил време, за да може да бъде на това място. Не просто за да може да се покаже, че има църква. Ние тук сме, за да можем да ви помогнем вашите съдби
да изпука, като пуканки. Пук, да виждаме, евангелизатор, учител, пророк, човек с освободително служение. Халелуя, да ги виждаме тия велики неща, които се случват в живота ви. И аз да кажа, да, виждаш ли, Саро Съединение вече има телевизия и проповядаме евангелието. Или от Целапица, вече имат хваление. Имат толкова велико хваление. И не някъде другаде. И това е толкова огромно. И толкова велико. Перущица основава. И младежите са там. Халелуя. Мъглиш прави най-великите хвалествени служения по целия свят. Халелуя! Дайте слава на Бога! Вижте, това е амбицията ми. Това е мотивацията на тия пастори. Това е сърцето ни. Наистина да видим вашите съдби. Просто да бъдат освободени. И това ще нарадва, и това ще наблагославя. Защото един добър баща, той иска децата му да отиват от сила в сила, от слава в слава. Има пастори, които малко са по-различни, аз ги благославям. Дори амвона не си дава. Но аз говоря за друго. Знаете ли, какво каза Бог? И по-големи знамения и чудеса ще върши. Ами колкото мене ще вършите, не трябва повече. Той каза и по-големи. И по-големи. Той иска и по-големи. И аз искам моите помощници да са с по-голямо помазание. Това е желанието. Двойно помазание. Това е мотивацията ни да възсъберем. Халелуя! Удайте слава на Бога! Наистина искаме да ви кажем, чувствайте се добре, бъдете благословени през това време. Естествено, ако някой не се запознава, запознайте се, имайте го това време, защото очакваме и други неща, да се събираме на различни други неща, плануваме неща за вас. И аз го вярвам, че молете се, да започнат да идват пари. То да идват много. Много да идват, че отиваме на лагери на различни места, по цели седмици да стоим и да се обучаваме заедно там и да бъдем заедно. Ние започнахме да се подготвим за футболния турнир, не знам вашите църкви. Но вижте, има много неща, които искаме да правим заедно. За да може наистина да бъдем като едно голямо семейство. И аз вярвам, че ще дойде време, когато вие се работвате както ние сте пастори, за да можем да си помагаме един друг. И ако вашите таланти, ние се нуждаем от вашите таланти след време, например пастор Найдо да се обади, Пловдив или Куклен, трябва да ми човек, който наистина добре работи с младежите или с нещо друго. Да можем наистина да си помагаме. Не просто да... Защото знам, че всеки един от вас има специфични таланти, които ще бъдат освободени. Амин? Добре, сега готови ли сте да хвалим Бога? Алелуя! Айде да ръкопляскаме мощно на Господа. Алелуя! Айде да викаме мощно името на Исус. Алелуя! Нека извикаме мощно името на Исус. 1, 2, 3. Исус! Алелуя! Айде още едно мощно ръкопляскане на Него. Алелуя!
Продължаваме ли да го фалим? Кажи, искам повече да го фаля. Халелуя! Затова продължаваме да го фалим. Flori lucine
точно сега. Точно сега. Усещам помазание, което слиза чрез нашето хваление. Защото Библията казва, че Бог обитава в хвалението на светиите си. Той е там. Алелуя. Затова продължаваме. Да се протягаме към Тебе, да се подхваляме татко. Або, Отче, Тате ни се. Ние се подхваляме към Тебе. Алелуя.
Чувам Божия глас и казва, ще доведе революция. Това е свързано с реформация, с съживление, че тия младежи в тази нация. Чуйте го и го приемете това слово. Отдавна не съм чувал тая дума революция. Революцията е свързана с премахване на нови структури. Това е реформация, това е съживление. И Бог иска, ще го направи чрез вас. Аз ще реша, казва Господ, хоризонтите, пределите ви. Ще ви дам наследства, които сте мислили дори, че как може да се случи. Аз мога, няма невъзможни неща за мен. Вие го вярвате това. Аз ще освободя моята любов и милост във вас, за да може да имате ходатайство. Да имате любов към изгубените. Защото вие сте призовани, вие стоите на тази земя, за да може да достигнете недостигнатите, да може да докарате повече души в моето царство, казва Господ. Това е небесното видение, това е моето видение. И вие трябва да живеете с това. Вие имате победата чрез моята кръв и свидетелството, което ви дадох. Амин. Вие не сте децата от махалата. Вие не сте хора, които от различни места, българи, роми, каквито да сме тук на това място. Ние сме децата на царя. Вие имате гражданство на небето. Ние сме пришелци на тази земя. И сме оставени, за да можем да бъдем съработници с Бога. Да доведем души повече Неговото царство. Това е идеята, това е сърцето на царя. Алелуя! Подайте на мощна пляскане и може да стане.